Както вече споменахме, един друг български филм «Жените наистина плачат», който пожена световен успех, вече имаше своята българска премиера вчера. Ще може да бъде гледан по кината в България от утре. А сега Деян Статулов е заедно с режисьорките на лентата, за да разберем малко повече за това как е минала премиерата и за всичко друго, което заслужава внимание. Здравей, Дидо! Дот, здравей! Здравейте, Сашо, Деси, Поли. Аз още в понеделник гледах филма на една прес прожекция, но буквално броени часове след снощната премиера, българска премиера на филма, на тази безкомпромисна неистова драма за жени, които са на ръба на отчаянието и отвъд него. Тук при нас са Весела Казакова и Мина Милева. Здравейте, режисьорките на тази творба. Кажете първо сега, от първо лице, как мина снощната премиера. Това е първа среща на филма с българска публика. Да. Толкова се вълнувахме, тъй като идваме от Кан и там дори не ни беше толкова стресиращо и емоционално превъзбудено. Много нажижена, огромна поляна с всички възможни места според мерките заети. И така, освен това, ние толкова се преуморихме от някакви борби с министерства и с неща, че забравихме някои от екипа. Хора, участници. Почнахме да получаваме съобщения, аз що не съм там. Мани, но така да е горе. Но пак доста от екипа дойдоха, доста от екипа. Може би 95% от екипа бяхме на сцената и беше много изключително емоционално се възприе и много, много, много сме щастливи от въобще какво се случва с този филм. Нямам думи. Нямам думи наистина. Това е най-големия ни подарък. Всъщност ние си представяме 2 месеца след Кан, един месец след Сараево и другите фестивали, където между другото доста добре се възприема филма. Той всъщност най-много говори на българите и мисля, че е важно най-вече българите да го видят. Това е голяма чест за български зрител, защото много рядко филм, който е бил толкова скоро на такива престижни форуми като Кан, като Сараево, веднага да има своята премиера при това разпространение в цялата страна. Каза 95% от екипа са били снощи. Мария Бакалова къде е? Нали? Сред тези 5%, вероятно. Мария Бакалова снима поредния си филм в Италия и тя направи лично обращение към публиката. Вероятно хората могат да го видят в социалните мрежи, защото тя също много се вълнува за това, което направихме заедно във филма. Може да се каже, че тя такава значима роля прави, де даже в международната преса я определиха като емоционално торнадо. И американските агенти, нейни в Америка, казаха, първо те са в възторг от филма и казаха, че искат да вземат кадри от нашия филм, за да подготвят нейните презентационни материали. Което защото говори мисля, за някаква значима роля. Пак, и това е много важно, че тя също с една емблематична българска роля се появява. И както виждате кадри, нали, от филма, той е много български. Филмът има автентичност, магичност, българската. Има страхотна българска атмосфера, която е много важна. Също има доста хумор, между другото. Да. Ти каза ръба на отчаянието, обаче хумора така трябва да се подчертае. Някои дори го определиха като комедия, нали? То естествено не е, обаче абсурда и така смешките са от нашия бит доста познати. Също, откъде ви хрумна идеята за този филм? След Котка в стената, сега направихте този втори филм. Твоята сестра Биляна Казакова беше преди 2 месеца в нашото студио и каза, че тя си е водила някакви бележки, може би посттравматични след раждане. Кой знае как? Кажете. Това, което тя преживя и много жени въобще преживяват след раждането, това са теми, които много рядко се засягат в киното. Даже не мисля, че са засегнати до степен, че могат да бъдат обяснени. Това са необясними процеси, които стават с жената след раждането. И радвам се, че дойде от нея тази тема женска на майката. Мислим, че по принцип филма се обръща към това. Какво е да си майка? Тежко е. В смисъл, то е най-отговорното нещо. Майката по принцип е така и се жертва най-много, може да кажем. Това е един семейен филм, който така прави реверанс към майката. Вие го посещавате филма на майката. Според вас, промени ли се нещо през тези години в отношението към майката, към жената в България и по света?
Отношението към майката в България и към жената е доста добро в исторически план. Все пак през социализма имахме и еманципиране, висока степен на женско присъствие в киното и в киното. Имахме и майки-отличнички, които взимаха медали за да. Докато сега сякаш се наблюдава лек регрес с така наречената мутрокултура. Нали, някои жени си остават вече вкъщи, някои жени се женят за пари и трябва, няма нужда да са еманципирани и да се изявяват в обществото. И до някъде филма апелира към това жената да си вземе, да отиде на работа, тъй като това е важно за нейното психическо и физическо състояние. Във филма, освен Мария Бакалова, което си голямо щастие, защото филма дойде в Кан, буквално след като тя беше номинирана за Оскар и за Златен глобус, да, което поред мен и помогна на филма. Но една друга звезда, много обичана от българската публика, играе във вашия филм, Йосиф Сърчеджиев. Как се навихте да играе във вашия филм? Обожаваме го този човек. Той ни запали с такава радост, детски ентусиазъм към работата, че просто явно големите артисти, големите хора те се забавляват като деца. И просто беше изключително удоволствие и той е много голям професионалист и въобще беше страшно приятно. По едно време си казахме дали ще се съгласи, когато говорихме с него и той дойде и гледа другите ни филми и казваме, какво правите ви? Аз трябва непременно да играя при вас. Беше толкова тронат по някакъв начин. Много посветен. И двамата с жена му Райна много помогнаха също и като цялостно обсъждане, тъй като в един момент ние имахме почти като психодрама, поводихме доста разговори и с актьорите. Искахме той и неговия образ да е на ръба на това, да е такъв уж, нали, деспотичен баща и такъв точно човек, който е с принципи и от друга страна забавен. Много го заобичваш. Да, той определено има изключително всеохватен образ. Нищо, че дори така историята се развива повече и поглеждаме към жените и женската гледна точка. Някак си той е единствения мъж, който ние се оглеждаме в него. Да, точно така. Какви са очакванията към вашия филм? Отутре тръгва по кината в цялата страна. Не само в областите, също голямото събитие е, че да, семейство Казакови се запират за първи път и тяхната племенничка Ралица Стоянова, която прави дебют в киното. Прави фурор, да. Също. Така че те много сме щастливи за това, че филмът ще бъде дори в най-малките градове в кино от утре. Дори аз сега видях и, че по морето, който още останал там, Китен, Приморско, Поморие, навсякъде тръгва. Кърджали дори тръгва. Горна Оряховица, в много-много места. Шумен, Ямбол, да, Силистра. Апела ние, тъй като нямахме много подготвена, нали, стратегия за излизането и беше много бързо всичко, все пак отидете да го видите по-рано, тъй като системата е такава, че ако няма достатъчно зрители, го свалят предвид обстоятелствата. Да, понеже са големите кина, да. За нас е много важно първата седмица да има много голямо посещение, така че сега е момента да се отиде. Пак и да не забравяме, че все пак има ограничения. Има ограничения. Зрители, които се допускат в киносалоните. Вероятно с нощи премиерата ще бъде още по-грандиозна, ако не беше това ограничение. Да, почнаха да спират хора по едно време. Имаше доста. Има върнати хора, така че отидете, утре стартираме, буквално. Наистина, това е деня. Добре, и за финал, какво пожелавате на българската жена днес? Ами аз бих и пожелала някакси да бъде независима. Ние имаме много котки във филма и ти го видя това като един кучкар, нали, фен. Символ на, за нас котката е символ на независимостта, на свободата, равенството и въобще тази вътрешна сила. Това и пожелаваме на жената. Тя го заслужава, тя е красива и бляскава, българската жена. Благодаря ви и успех на филма.